Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Gamer BG23 и сега ще снимам в Hypixel Skywars Ranked. Така, но преди това ще видим какво ще ми се падне от тук. Скайте палци, потребители, да ми се падне нещо хубаво. Пак ли това? Както и да е. Сега, имам до сега 8 победи, преди малко поред. Ето тук аз играя най-чисто. Единствено тук играя в Skywars, тук това ми е любимата игра от Skywars. Така, целта е не да си оберете всички неща от честовете, а целта е да отидете по-бързо по средата. Ако сте първи, печелите играта. Ето така, виждате. Искаме тези чудовища. Така, сега ще намеря другите честови. Така, този избяга. Сега ще пробвам нещо. Но, за малко. Ужас. Ето този го убихме. Само че беше спасен, но не с дълга. Така, няма да стане това, което той иска. На много малко кръг сърца е. Цели го. Другите пъти ще бъдат фатални. Ще се хвана. И отново, и отново. Ето тук пуснах лава и сега има тук. Така, ето ми е поредната игра, в която аз печеля. Беше изключително лесна. Така, ето казвам, потребители на YouTube, най-важното нещо е да завладеете мид и после просто печелите цялата игра. Така, поредната игра, в която аз печеля. Сега отново ще играем тук. Това клипче, за съжаление, ще бъде много малко, съжалявам. Защото в момента имам график. Сега ето веднага. Много мразя този мап. Ето тук аз вече загубих. В такива случаи вече, когато е минало много време, просто не отивайте вече, защото няма смисъл. Чакайте ето тук. Направете си малко пространство. Поне аз така правя, на вас може би да имате друг начин. Но аз винаги така правя, когато съм стигнал вече към последните, които ще отиват на мид. Така, ще събера диамантите, защото няма какво да правя. Докато честовете се напълнят отново. Този диамант не го взех. Така, малко съм назад. Вече малко трудно ще победя. Но няма невъзможни неща. Сега
Сега ще се върна отново тук. Така, това ще бъде малко скучно за гледане. Защото в момента не правя нищо. Тези яйца ще ми трябват. Има и друг начин. В момента ще чакам някой да дойде тук. Ето он там умира. Не, вече не умира. Сега само ще го изчакам. Но аз не съм готов да го последвам. Идеално. Този скелет ми остра работата. Така всичко е перфектно за сега. И така стигнахме до броните. Ето за това ви казвам, трябва да бъдете търпеливи и ще спечелите. Сега не е сигурно, че ще спечеля. Няма да ям ябълка сега. Сега само чакам. И си нагласям нещата, които ще ми потребват. Пак ли се напълниха? Това ще им потрябва, това задължително. Ето ми лък и стрелички. Така да видим сега. Тази битка е много успорвана. Кой ще победи? Кой ще победи? Кой ще победи? Той победи. Съвсем на коса ме победи, защото не го забелязах. Така. Това беше добра игра според мен. Така, в момента няма никой. Ето, че всички влязаха. Ето започва нова игра, в този мап. На него имам най-малко победи, имам 2 на него. Добре, за сега е много добре. Сега отивам на мид. Това е главната ми цел винаги. Това само ще ми потрябва. Това също ще ми потрябва. Ето го и силният чест. Така аз наричам този чест, който с оръжията за бой. А сега гледам някой дали идва, за да мога да го тласна и да падне от света. Ето е първата ми жертва. Къде е втората обаче? Ето я и нея.
Готово. И още един. Къде е той? Ето го него и той е убит. Ужас! Г. What the heck? Oh my gosh. И беше най-смотаният момент в целия ми живот на Skywars. Сериозно ли? Може би загубих. Някой ме бие. Защо Блейза не ми помага? А те са двама. Ето е това много мразя, когато двама са в футбол и се бият. И така аз играх много зле. И това ще са последни две игри. И ще се наложи да спирам видеото, съжалявам. Това беше шантъл. Просто някой сигурно ще направи Don't Not Walk Challenging на моят геймплей. Този мап е един от любимите ми. Съжалявам, но ти падаш. Тук е твоят край. Съжалявам мен, ама аз нямам милост. Че кога дойде ви. И ме убиха, като гледам. Или не, или не, или не! Тук ги разбих. И да, победих. Всичките убих. И да, убих 3 човека. Всичките. Това беше лесна победа. Сега ще повторя и това ще бъде последната игра. И ще се наложи да спирам видеото, съжалявам потребители. Така, не намерих блоковете и ми се съсипа отново цялата игра. Ето този го убих. Безспорно е. Но този може и мен да убие. Да! И вече последна игра, защото тази не беше никак добра. Не искам да свършва видеото с загуба.
Така. Кога дойде, бе, човек? Окей. Май има... Тук видяхме хакер. Окей, тук видяхме хакер. Видяхте ли как скочи? What the heck? Мисля, че това беше хакер. Да, казах ви, не искам да свършва клипчето с загуба. С това продължих. Така, ето този. За много добър се мисли. Майко мила. Това беше просто унизително. Мога да повярвам, че паркура ме предаде така. Така, отивам. Един човек, но ще го оставя на мира. Той е обрал силните неща. Ето убих го, беше лесно. Ето убих и влиза. Добре, от този мисля, че трябва да бягам. А ние мислим, так трябва. И домусай! Добре, това видео май няма да свърши скоро, ако така продължавам. Добре, това е просто последна игра и спирам видеото. Да загубя, да загубя. Този мап се надявам да ми е на моя страна, защото честичко печеля на него. Че късмет извади. Този е мънтъв. Но аз съм мънтъв. Това ще е много забавно. Ха-ха! Това беше лесно, много лесно. И така, чао потребители на YouTube, моля да гледате моите видеота и се абонирайте за мен. Ако имам повече от 15 абонати, ще правя анимации и ще създавам модове на Майнкрафт. Само трябва да имам абонати и ще обещая, и ви обещавам, ще правя много яки видеота и модове, защото с Crush Forge Case сме се хванали да правим един мод. Само ако събера абонати, тогава ще го направим. Моля, пишете в коментари за идеи за мод и така, и идеи за видеота и така. Довиждане, потребители на YouTube. Абонирайте се за мен, моля.